с народните представители Настимир Ананиев, Георги Свиленски и Искрен Веселинов. В крайна сметка това, което се случи в Сливен, ако трябва да навлезем малко в случая, полицията казва, че не знае, че там се провеждат гонки, не знаят и от общинските власти, но в крайна сметка това, което са сложили като преградни съоръжения, едни бетонни, как да нарече, едни бетонни фигури и издания, в крайна сметка пак не пречат на хората да провеждат и да търсят висок адреналин. Аз мисля, че случаят там е малко не е толкова фрапиращ от гледна точка на това, че някой трябва да понесе отговорност и се знае кой е този някой. Това е било общинско летище, имало е охрана и те не се събират за пръв път. Това значи, полицията не знае, това значи, че някой не си е свършил работа. Охранителят е трябвало да каже, че на някаква, кажем, всяка седмица се събират и се провеждат такива гонки. И когато се е случило това нещастие, той е трябвало да вземе някакво отношение. Но доколкото чух, бил се занимавал с някаква друга работа. Тук от една страна имаме отговорността и това, че сме свикнали да не се носи отговорност, а всеки трябва да знае каква е неговата отговорност. Но за самите гонки, според мен, трябва да има някаква регламентация в закона. Вижда се, че има хора, които любители на адреналина, които това нещо ги влече. Така че ние трябва да видим по какъв начин те да могат да ползват своето хоби в една контролирана и една безопасна среда. Аз ще ви дам, например, пример. Има писта в Калояново, която е частна писта, може да отидете, да си платите, която е обезопасена, която в контролирана среда, вие може да извършвате такива състезания. Да ви разбирам ли, че обмисляте стари военни полигони и летища да бъдат давани под концесия, за да бъдат използвани? Точно така. Това е вече една възможност на местната власт, всъщност. Ако общината не може да се грижи за един такъв полигон, тя може да види, може ли да изкара пари от него. Защо да не го даде на концесия в контролирана среда, с разрешение да се провеждат такива мероприятия, с присъствие на медицински екип, с полицаи, разбира се, който да следи дали водачите, които ще бъдат на това състезание, дали не са употребили алкохол или други вещества, дали колите са им минали през годишен технически преглед. Съвсем говорим за регламентирана и контролирана среда, но трябва да се намери някакъв вариант и по този начин ние ще ги махнем от пътищата, защото в момента огромният проблем е, когато такива гонки или така наречените дрифтове се случват на булевардите, когато се случват на околовръстните пътища и когато застрашават не само собствения живот, както се е случило в Сливен на хората, които са предприели това действие и това опасно шофиране, но и на другите участници в движението. Добре, да чуем и другите народни представители, господин Свиленски и господин Веселинов. Вижте, мене ме притесни първо от участието на господин Иванов от парламента, който зададе един куп въпроси, защо няма превенция срещу гонките, но то от управляващото мнозинство. Те управляват и Министерството на вътрешните работи, и в комисията имат мнозинство, и до сега ние вече година и половина нямаме и идея как да се справим с този проблем. Защото мястото на гонките не е по пътищата, както каза господин Ананиев. Автомобилите не са средство за гонки, това е средство за предвижване и те не са проектирани, и те не са мислени за такова нещо. И ако ще правиме такива полигони, и ако ще правиме такива автомобили, това е тема на съвсем друг разговор, може би в съвсем друг закон. Там е ясно, в закона за движение по пътищата ясно е забранено такова нещо. Оттам нататък кой трябва да го спазва? Кой трябва да го контролира? МВР. МВР да се влязат в функциите. Не може да се казва непрекъснато има гонки, а няма наказани. Аз не мисля, че трябва да се делиме на управляващи опозиция по този проблем. Не може. Ние всичките сме членове на транспортна комисия, трябва да решим да видим какво е нещо работещо, да намерим за ситуацията. В който обществото му е дало властта да упражни и да защити интереси, защото не го прави, ние какво да направим? Ние всички сме пратени от хората, за да измислиме работещи варианти. Господин Ананиев, закона за движение по пътищата беше внесен месец юни, ако не се бъркам. Искам да ви кажа колко безмислено действа и Комисията по транспорт, а и хората, които трябваше да подготвят този закон. Месец юни правихме
съвместно заседание с главния прокурор, с министър на вътрешни работи, министър на транспорта, министър на регионалното развитие. И трябваше да подготвят работни групи, трябваше да подготвят или нов закон, или да подготвят някакви смислени промени. Питам аз, къде е резултата от тези работни групи? Той се очаква сега. Няма, от тях няма. Има един друг резултат от други народни представители, които като видяха, че онези работни групи не правят нищо, решиха да внесат нещо, защото премиера Борисов се беше събудил един петък и каза: до понеделник ми дайте промени след поредната катастрофа, когато беше загинал. Всеки внася собствени предложения. Аз ще ви дам, знаете, днес е втора точка, едно от предложението, което аз съм внесъл с Антони Тренчев, моя колега, за шофирането в насрещното на магистралите, които друг голям проблем. Което в момента, той пак за любителите на адреналина, много хора го правят, за да просто хиляди клипчета има в социалните точно мрежи. така. И ние сега въвеждаме и предлагаме, това днес ще се гласува в зала, да се дигне глобата на 3000 лева и отнемане 6 месеца на книжката. Има едно друго нещо, само вмъквам. Българин е превърнал колата си в култ. Може би ние трябва да предприемем действия вече да има възможност за отнемането на колата и по този начин всеки ще се съобразява. Това, което казва между другото господин Иванов за тунингованите автомобили, това няма как да се следи. Господин Веселинов, последно по тази тема. Аз мисля, че действително има един сериозен пакет, който е изключително репресивен към неизрядните водачи. Той действително днеска влиза в пленарна зала и би следвало да има дисциплиниращо въздействие. За съжаление, извън репресията, ние имаме още няколко елемента, които изграждат шофьора. Един от тях е възпитанието, другия е обучението. И мисля, че това е нещо, което също трябва изключително много да бъде застъпено, защото действително всъщност темата с тези писти, които трябва да се създадат, дойде в момента, в който се заговори за криминализиране на тези гонки. Помните, тогава хиляди хора, любители на дрифтовите, излязоха и казаха: не, ние така искаме си правото на висок адреналин, нека така да го кажем. Аз мисля пък, че други хора имат още по-свещеното право на живот и в този смисъл тези хиляди хора би ги призвал, ако трябва да се организират по някакъв начин като федерация или като нещо друго, което да създаде необходимата безопасност за другите на пътя и за самите тия любители на адреналина, за да може в края на краища да живеем в едно нормално общество. В крайна сметка, на времето имаше едни мотополигони, които бяха под юрисдикцията на Съюза на българските автомобилисти. И тогава, голяма част от дрифтовете се случват точно там, между другото. И пак са незаконни, и пак са изключително опасни. В този смисъл, действително, може би трябва да има една така по-сериозна активност на изпълнителната власт, за съжаление, не на парламентарната, която определени няколко пункта в страната да бъдат така целенасочено изградени за подобен тип състезания. И това наистина до някъде би решило въпроса, но другите големите въпроси, пак казвам, с чувство за безнаказаност, с липсата на възпитание, с липсата на обучение, остават и това е голямата задача, може би, на да не вкарате пък много рестриктивни мерки. Днес чета в вестник Стандарт, че взимат книжката, ако имаш неплатени актове. То вече ще станат много санкции за шофьори. Има малко залитане в тези законопроекти, включително има криминализиране на превишената скорост, нещо, което при нас дълбоко не съм съгласен, защото примерно човек има такъв запис над 60 км в час превишение е криминално престъпление. Аз давам пример, изпреварваш един тир, да речем, подминаваш, не виждаш един знак 30 км ограничение за някои от безбройните отбивки по пътищата, значи трябва да влезеш в затвора, нали, по тая логика. В този смисъл има някакво залитане, което се надявам между първо и второ четене да го поправим. Добре. Превишената скорост е голям проблем. Колегите ми дават